Към другите водещи теми до този час, багери събориха първите незаконни постройки в ромската махала в село Гърмен. Въпреки заплахите за неподчинение, първата къща беше съборена собственоръчно от обитателите й. Рано сутринта ромската махала в Гърмен беше притихнала в очакване на най-страшното – събарянето на първите четири къщи. После ситуацията се промени. Започнаха заплахите, а хората отказаха да напуснат домовете си. Като тази жена – самотна майка на три деца. Вътре ще седя с децата ми, докато не идва общинската кметица да ме настани някъде, аз няма да излезна с децата си отвън. Не е ли опасно? Имаш три малки деца. За мен няма значение. Дори и опасно да е, аз вътре ще седя. Ние сами ще си запалиме къщите. Една къща да падне, другите къщи, ние ще се ги изгориме. Бойко! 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 Малко преди обяд, след среща на властта с ромските лидери, хората започнаха сами да рушат домовете си. Иначе багерът щял да им излезе солено. Вънка ще спим, и това е. Къде да отим? Няма къде. Какво може да направим? Колко деца, колко човека живеете? Еми, четири души, две деца, имам и жена. Не знам къде ще отим. По обяд багерите влязоха в махалата. Всичките ще се пускаме в Гърмен сега да вървиме. Цялата махала в Гърмен ще живеме. До вечера. И ние искахме душа мир да има, няма мир. Щом няма да има мир, ще има война. Все още няма яснота къде ще бъдат настанени хората, чието домове днес бяха разрушени.